Добре дошли в Бизнес истории. Мястото, където превръщаме най-добрите бизнес книги в живи, разбираеми и вдъхновяващи разкази. Представете си, че един опитен приятел сяда до вас и започва да ви разказва как се създава богатство, как се мисли стратегически и как най-добрите в света взимат решение под напрежение. А сега потопете се в историята, която може да промени начина, по който гледате на парите, на бизнеса и на себе си. Глава 1. Началото на пътя. Как едно обикновено момче стана вълк. Представи си едно обикновено момче, израснало в квартал Куинс в Ню Йорк. Живее в малък апартамент. Родителите му са честни и образовани хора, но нямат пари за разточителства. С други думи, това не е историята на някой, който е роден със сребърна лъжица в устата. Не, това момче е като много други. Върви на училище, слуша какво му говорят родителите и учителите, че трябва да учи, да си вземе диплома и да си намери сигурна работа. И ако го направи, животът ще му бъде що-годе подреден. Така казват. Но вътре в него расте нещо друго. Нещо, което не можеш да научиш в училище и не можеш да потиснеш с разума. Глад. Не за храна, а за нещо повече. Повече от това да имаш сигурна работа. Повече от това да знаеш как ще изглежда всеки твой ден до края на живота ти. Това е гладът за успех, за игра на високи обороти, за живот извън правилата. Джордан Белфърт не започва като вълк. Започва като обикновено момче с неотолимо желание да изкарва пари. Още като тийнейджър намира начини. Продава сладолед на плажа. В разгара на лятото, с щанда под ръка, часове наред обикаля и предлага сладолед на жадни хора. Това не е просто работа. Това е първият му урок по продажби. Разбира какво иска клиентът, научава се да улавя колебанието, да създава усещане за нужда, да използва усмивката си, гласовия си тон, начина по който подава продукта. Не е просто сладолед. Това е начин да влезеш в главата на човека отсреща. И макар да не го осъзнава още, там започва да се оформя неговата суперсила, способността да убеждава. С времето тази способност става все по-силна. Джордан пробва какво ли не, колеж, зъболекарска школа, но усеща, че не е за него. Не защото не може, а защото душата му се свива в рамки. И тогава животът му поднася шанс. Един ден чува за Уолстрит. Финансовият център на света. Място, където се движат милиарди долари и където, ако си достатъчно добър, можеш да направиш цяло състояние. Не ти трябва богат татко, нито връзки. Само остър език, силна воля и дебела кожа. Влиза в брокерска фирма като асистент. Не прави сделки, но слуша. Наблюдава как се водят разговорите, как се затварят продажби. Там научава за първи път думата скрипт. Това е предварително подготвен текст, по който брокерите говорят с клиентите. Не е просто разговор, а внимателно изграден сценарий. Тонът, думите, паузите, всичко е част от играта. И ако играеш добре, можеш да убедиш почти всеки да вложи парите си. В началото не му е лесно. Пробва се сам на телефони, прави грешки, чува стотици не. Но вместо да се откаже, той слуша внимателно. Анализира какво работи и какво не. Забелязва, че клиентите не купуват само заради продукта. Купуват заради усещането, което им даваш. Заради увереността ти. За начина, по който представяш възможността. Разбира, че трябва да стане майстор на комуникацията, не просто търговец. И тук се ражда идеята за пряката линия, уникална система за продажби, която по-късно ще промени всичко. Но до тогава има още много път. След първоначалния опит на Уолстрит, Джордан отива в малка фирма, която търгува с така наречените пенисток акции. Евтини акции на малки компании, често със съмнителна стойност. Повечето хора гледат на това като на подземния свят на борсата. Но Джордан вижда възможност. Тези акции струват стотинки, но комисионите са огромни. И ако успее да убеди някого да вложи пари, печели много повече, отколкото при обикновените акции. Проблемът е, че клиентите не се доверяват лесно. Особено когато гласът отсреща звучи като поредния измамник. И точно тук идва неговият пробив. Вместо да звучи като настойчив продавач, Джордан започва да използва техниките, които по-късно ще опише в книгата си. Той не натиска клиента веднага. Вместо това изгражда доверие. Настройва гласа си така, че да звучи едновременно уверен и приятелски. Използва езика на тялото дори по телефона. Защото вярва, че тялото и гласът вървят заедно. Учи се да контролира енергията в гласа си, да говори с ритъм и убедителност, която прави всяка дума тежка като камък. И това работи. Скоро започва да печели толкова много, че хората около него не могат да повярват. Решава, че няма нужда да работи за друг и основава собствена компания – Стратон Оукмонт. Това е мястото, където пряката линия започва да се оформя в завършена система. Той наема млади момчета без опит, но с хъс. Учи ги лично. Не как да продават на всяка цена, а как да изглеждат като експерти, да създават емоционална връзка и да водят клиента през един ясен път, от кой си ти до как да ти дам парите си с усмивка. Джордан вярва, че всеки човек, независимо от образованието, може да стане звяр в продажбите, ако усвои точните принципи. Това, което го различава от другите, е, че той не вижда продажбата като битка, а като танц.
Когато говориш с клиент, не го натискаш, не го караш да се чувства притиснат. Напротив, създаваш усещането, че му предлагаш възможност, която той сам иска да грабне. Джордан учи хората си да бъдат не просто добри, а неустоими. Да говорят като експерти, но да звучат като приятели. Да водят, без да доминират. Да съблазняват, без да лъжат. Разбира се, тази история не е без тъмни страни. Славата, парите, алчността, всичко това започва да променя атмосферата в офиса. Хората се опиват от успеха. Самият Джордан започва да губи контрол. Но това вече е друга глава от неговия живот. Тук, в началото, виждаме как едно момче от нищото намира своята сила, силата да убеждава. Той не се ражда с нея. И изгражда я стъпка по стъпка. Грешка след грешка. Продажба след продажба. Слушайки, наблюдавайки, адаптирайки се. И най-важното, Джордан разбира нещо, което повечето хора пропускат. Продажбите не са за продукти. Те са за хора. За доверие. За психология. За това да можеш да влезеш в ума на другия и да го заведеш там, където иска да стигне, дори преди той сам да го е осъзнал. Този подход не е измама. Напротив, той вярва, че ако продуктът ти е добър и вярваш в него, тогава имаш моралното задължение да направиш всичко възможно, за да го продадеш. Защото иначе оставяш клиента в ръцете на някой по-малко честен и по-малко способен. Това е началото на пътя на вълка. Един път, който започва не с формули, а с страст. Не с дипломи, а с решимост. И не с късмет, а с неуморен стремеж да разбираш хората, да говориш с тях така, че да искат да те чуят, да вярват в теб и да последват гласа ти. Това е пътят, който може да започне от всяка точка. Достатъчно е да повярваш, че можеш да се научиш да убеждаваш. Не да манипулираш, а да водиш. Не да натискаш, а да насочваш. Защото в крайна сметка продажбата е изкуството да помагаш на другите да вземат добро решение и да вярват, че са го взели сами. Глава 2. Пряката линия. Тайната пътека към ума на клиента. Има един момент в живота на всеки човек, когато усеща, че е открил нещо специално. Не просто добра идея, а система. Система, която работи отново и отново. Джордан Белфорд нарича тази система пряката линия. И това не е просто техника за продажби. Това е начин на мислене. Начин да говориш с хора, така че те не само да ти вярват, а да искат да направят това, което им предлагаш. Без натиск, без манипулация. Просто защото им говориш по начин, който им влиза под кожата. Сякаш усещат, че знаеш какво им трябва по-добре от тях самите. Всичко започва в малката, шумна зала на Стратон Оакмонт. Представи си я. Редици от бюра, телефони, които никога не спират да звънят, млади мъже с костюми, пълни с енергия и жажда за пари. Повечето от тях никога не са учили финанси. Някои дори не знаят какво точно продават. Но под ръководството на Джордан, те се превръщат в истински машини за продажби. И не защото са родени търговци, а защото той ги учи как да мислят, как да говорят, как да водят клиента през пътуване. От първия звън на телефона до момента, в който той сам иска да каже да, в сърцето на това пътуване стои една проста идея. Всяка продажба е като пътека и ако искаш клиентът да стигне до края, трябва да го държиш на тази пътека от началото до края. Представи си права линия, като конец, опънат между теб и клиента. Това е линията на влияние. Задачата ти е да го задържиш на нея, без да се отклонява, без да се губи, без да се обърква. Когато клиентът започне да говори за нещо странично, за пазарите, за лошия си опит с друг брокер, за братовчет си, който го е измамил, ти не му казваш да млъкне, но нежно и сигурно го връщаш на линията. С думи, с въпроси, с енергия. Всяка дума, която изричаш, трябва да го насочва обратно към целта. И тази цел е да каже да, но за да го направиш, трябва да изградиш три неща. Това са трите стълба на пряката линия. Първо, клиентът трябва да вярва в продукта. Второ, трябва да вярва в теб. И трето, трябва да вярва в компанията зад теб. Ако едно от тези три липсва, сделката се разпада. Дори и продуктът да е чудесен, ако ти звучиш несигурен или съмнителен, клиентът няма да купи. Или ако си добър и уверен, но фирмата ти звучи като гаражна операция, отново няма сделка. Джордан учи екипа си как да изграждат доверие по всички тези фронтове. Но не с дълги речи и не с да ви обясня защо сме най-добрите. Не. Той им показва как чрез въпроси, интонация и фини жестове да създават усещане за авторитет. За експертност. Например, когато представяш продукта, не го обясняваш със скучен език. Казваш го така. И това, което ще направим днес, е нещо изключително, което правим само за определен брой клиенти, звучи като нещо специално, нали? Не казваш просто, че имаш добра оферта. Правиш я да изглежда като възможност, която изчезва, ако не се възползваш сега. И това не е лъжа, ако вярваш в продукта си. Това е умение да събудиш интерес, желание, дори малко страх, че ще изпуснеш нещо. Но тук идва друг важен елемент – тонът. Тонът на гласа ти е дори по-важен от думите. Ако кажеш нещо с правилните думи, но погрешния тон, човекът отсреща ще се затвори. Ако гласът ти звучи колебливо, сякаш се извиняваш,
Дори и най-добрата оферта ще бъде отхвърлена. Но ако говориш с увереност, с топлина, с енергия, която казва «Аз знам какво правя и ти го казвам, защото мисля за твоето добро», тогава думите ти стават силни. Джордан учи екипа си да използва гласовата си енергия така, сякаш дирижират симфония. Да знаят кога да натиснат, кога да отпуснат, кога да замълчат. Мълчанието е мощен инструмент. Понякога тишината след ключово изречение казва повече от цял абзац. И тук стигаме до въпросите. Един от най-големите митове за продажбите е, че търговецът трябва да говори много. Но в пряката линия въпросите са твоето най-силно оръжие. Задаваш въпроси, които не просто събират информация, а направляват мисленето на клиента. Пример, кажи ми нещо, ако можеш да инвестираш в нещо, което е стабилно, с добър потенциал и се движи в правилната посока. Това нещо, което би те заинтересувало ли е? Въпросът не е просто любопитство. Той кара клиента да каже «да» и го поставя в състояние на съгласие. Тези малки «да-та» по пътя подготвят голямото «да» на финала. Ти не водиш разговор. Ти водиш движение. Водиш процес. С пряката линия не става въпрос просто за това да затвориш сделка. Става въпрос да водиш клиента през ясна психологическа структура. Да го заведеш от мястото, където е несигурен, скептичен, до мястото, където иска да бъде уверен, вдъхновен, готов да инвестира. Джордан казва, че повечето хора не купуват, защото не знаят какво искат. Твоята работа не е да ги натискаш, а да им помогнеш да разберат, че искат това, което им предлагаш. И то не защото ги манипулираш, а защото ги разбираш. За да стане това, ти трябва да изглеждаш като експерт. Не е нужно да си експерт. Просто трябва да излъчваш тази енергия. Тя идва от гласа, от езика на тялото ти, дори по телефона, тя се усеща. Един добър търговец може да накара клиента да си го представи с костюм, с усмивка, с увереност, само чрез начина, по който говори. И това е, което прави разликата между посредствените и великите. Още нещо, което Джордан въвежда в системата – контролирана емоция. Когато говориш, не можеш да си студен като робот. Но и не трябва да звучиш като театрал. Емоцията трябва да бъде точната в гласа, в думите, в паузите. Например, когато представяш възможност, можеш да сложиш капка вълнение. Когато говориш за стабилност, да звучиш като скала. Когато обясняваш план, да звучиш като човек с карта и компас. Всичко това създава доверие. Но най-важното, което Джордан казва на търговците си е: ако не вярваш наистина в продукта, не го продавай. Защото клиентът ще го усети. Може да не разбира термините, но ще улови колебанието. И обратното, ако наистина вярваш, че това, което предлагаш, е добро за човека отсреща, тогава си длъжен да му го продадеш. Да, точно така, длъжен. Защото ако ти не го направиш, някой друг ще го подмами с нещо по-лошо. Джордан казва, когато имаш моралното право да продаваш, когато вярваш, че клиентът ще спечели от сделката, тогава продажбата става акт на служене, не на натиск. Пряката линия не е магия. Това е структура. И като всяка структура, тя се учи. С практика, с постоянство, с дисциплина. Джордан кара екипа си да репетира разговорите, да играят роли, да се записват и да слушат как звучат. Защото добрият търговец не импровизира. Той звучи естествено, но зад думите му стои план. Всеки разговор е като пътуване, ти знаеш къде искаш да отидеш и как да стигнеш до там. Ако завиеш в грешната посока, връщаш се. Ако има задръстване, променяш маршрута. Но не спираш, не се отказваш. И винаги държиш клиента на линията. Пряката линия не е само за финансови продукти. Тя може да се използва във всяка продажба. Може да продаваш коли, недвижими имоти, онлайн курсове или дори идеи. Защото в основата си това не е система за пари, а за влияние. За разбиране на човешкото поведение. За това как мислят хората, какво ги спира и какво ги кара да действат. И когато го усвоиш, можеш да убеждаваш с уважение, с класа, с истинска стойност. Тогава вече не си просто търговец. Ставаш лидер. И това е силата на пряката линия. Тя ти дава компас, с който можеш да навигираш във всяка ситуация, с всеки клиент, в който и да е бизнес. Тя не обещава, че ще затвориш всяка сделка, но ти дава шанс да бъдеш най-добрия си вариант – уверен, ясен, подготвен. Защото в крайна сметка успехът не е въпрос на магия, а на система. А когато имаш система, остава само да я използваш. Глава 3. Увереността. Гласът, който отваря портфейли. В света на продажбите има една сила, която стои над всички техники, всички скриптове, всички системи. Това е увереността. Не тази фалшивата, която изглежда като арогантност или натиск, а онази тиха, стабилна, дълбока увереност, която кара хората да те слушат, да ти вярват и да те следват. Джордан Белфорд вярва, че тя е сърцето на всяка успешна продажба. Можеш да имаш най-добрия продукт, най-добрата цена и дори перфектната оферта. Но ако не я представиш с увереност, никой няма да я купи. И тук идва голямата истина. Хората не купуват с ума си, а с емоциите си.
И най-силната емоция, която можеш да им дадеш, е усещането, че си сигурен в това, което предлагаш. Представи си, че си на пазара. Има двама търговци. Единият ти предлага продукт, говори тихо, поглежда настрани, използва думи като може би, предполагам, възможно е. Другият, същия продукт, но го представя с искрена усмивка, с ясен, топъл и спокоен глас, с изправена стойка и думи като вярвам, знам, убеден съм. Кого ще послушаш? Не защото вторият е агресивен, а защото звучи така, сякаш знае какво прави. И точно това усещане търси човекът отсреща, че някой е сигурен, когато той самият се колебае. Джордан разбира това още в ранните си години, като брокер. Няма опит. Няма образование в инвестиции. Но има енергия и глас. Докато другите четат скриптовете като ученици, той ги казва така, сякаш сам ги е измислил. Влага интонация, контролира дишането си, прави паузи, където трябва, изрича последното изречение на всяко обаждане така, че клиентът от другата страна да се почувства привлечен, почти хипнотизиран. Това не е театър. Това е майсторство. И не се раждаш с него. Изграждаш го с време и практика. Увереността не идва само от гласа. Тя се усеща в енергията ти. Джордан говори много за състоянието, в което се намираш, когато продаваш. Ако си изморен, разсеян, несигурен, това ще се чуе, дори да го криеш. Дори по телефона. Затова той преподава нещо, което нарича контролиране на състоянието. Това означава да се научиш да влизаш в правилното вътрешно състояние преди всеки разговор, пълна концентрация, позитивна нагласа, висока енергия. Представи си актьор преди важна сцена. Той не просто излиза и говори. Той се подготвя, влиза в роля, загрява, фокусира се. Същото е и при продажбите. Ако искаш клиентът да повярва, че ти вярваш в продукта, първо трябва да повярваш сам. Да го почувстваш. Една от техниките, които Джордан използва и преподава, е така нареченото визуализиране. Преди да вдигнеш телефона, си представяш, че разговорът вече е минал и е бил успешен. Че клиентът е казал да, че е доволен, че ти си се справил блестящо. Това създава позитивна настройка в мозъка ти, а тя променя тона на гласа ти, ритъма, избора на думи. Клиентът го усеща. Нерационално. Подсъзнателно. В дълбочина. Увереният човек не казва, че е уверен. Той просто излъчва това чувство. Но тук има още нещо. Джордан говори за опасността от фалшивата увереност. Тази, която идва от прекалено его, от самозаблуда. Това е опасно, защото рано или късно клиентът усеща, че го лъжеш. Истинската увереност идва от компетентност и подготовка. От това, че си изслушал клиента, разбрал си какво иска и наистина вярваш, че твоето предложение ще му помогне. Когато продаваш нещо, в което вярваш, гласът ти звучи различно. Очите ти светят. Ти не се опитваш да убедиш. Просто споделяш увереността си. Един от примерите, които Джордан често дава, е как да говориш за продукта си така, че клиентът да усети, че го харесваш истински. Не е нужно да използваш много думи. Достатъчно е да кажеш нещо от рода на «Искам да ти покажа тази възможност, защото, честно казано, това е нещо, което сам използвам. Ако не вярвах, че е страхотно, нямаше да си губя времето, това звучи искрено. Защото показваш, че вярваш в това, което казваш. И тогава думите ти тежат». Още един важен елемент от увереността е умението да управляваш съпротивата. Клиентите винаги ще имат възражения. Ще кажат, трябва да помисля, ще говоря с жена ми. Сега не ми е удобно. Средностатистическият търговец се паникьосва или започва да натиска. Но истински увереният продавач не се притеснява. Той знае, че възраженията са част от пътя. Приема ги спокойно, дори с усмивка. Не се защитава, а пита. Прониква в причината зад думите. Например, разбирам и аз бих искал да помисля, ако не съм сигурен. Може ли да те попитам, има ли нещо конкретно, което те притеснява? Така не влизаш в спор. Влизаш в диалог. И това е сила. Това, което Джордан подчертава постоянно, е, че увереността е като мускул, тренира се. Не очаквай, че ще си уверен, ако никога не си се упражнявал. Трябва да се записваш, да се слушаш, да коригираш интонацията си, да учиш израженията си пред огледалото, да репетираш разговори, все едно се готвиш за сцена, да работиш върху стойката си, гласа си, дишането. Тези неща не са театър. Те са част от комуникацията. Човек вярва на това, което чува и вижда. Ако изглеждаш и звучиш като човек, който знае какво прави, ще получиш доверието. И тук идва и нещо много важно, което често се пропуска. Трябва да изглеждаш така, сякаш не се нуждаеш от сделката. Джордан го нарича позиция на сила. Когато звъниш на клиент, не звучиш като просек, който моли за продажба. Звучиш като експерт, който предлага възможност. И ако клиентът не я иска, добре, ти няма да се разстроиш. Ще отидеш при следващия. Тази енергия на независимост се усеща. И това е, което парадоксално кара клиента да се приближи. Никой не иска да купува от човек, който звучи отчаян. Но всеки обича да бъде част от нещо ценно, което е на границата да му се изплъзне. Тук се крие и една от най-силните психологически техники – създаването на усещане за оскъдност. Не казваш
Моля те, купи, имам време за теб цял ден, казваш. Имам точно 5 минути между два разговора и мисля, че това, което имам да ти кажа, си струва. Това не е лъжа. Това е настройка. Ти показваш, че времето ти има стойност. И това кара клиента да придаде стойност на разговора. Всички тези елементи, гласът, езикът на тялото, състоянието, интонацията, позицията на сила, се сливат в едно – увереност. Не като поза, а като дълбоко вътрешно усещане. Когато тя е истинска, хората го усещат. И когато я усетят, започват да те следват. Не защото си ги натиснал, а защото им даваш нещо, което търсят – яснота в момент на колебание, надежност в момент на несигурност. И най-интересното е, че това не се отнася само за продажбите. Джордан казва, че увереността, която изграждаш в бизнеса, се пренася в живота ти. В отношенията, в семейството, в решенията, които вземаш. Защото когато се научиш да говориш с другите така, че да те слушат, започваш да чуваш и самия себе си по нов начин. И тогава не просто продаваш по-добре, живееш по-силно. Глава 4. Четенето на клиента. Как да виждаш с ушите си. В продажбите има една тиха тайна, за която малцина говорят, а още по-малко овладяват. Това не е гласът. Не е дори речта. Това е слушането. Истинското слушане. Да чуваш не само думите, които клиентът казва, а как ги казва. Да усещаш интонацията, паузата, дори колебанието в дъха му. Джордан Белфорд казва, че големите търговци не просто говорят добре, те четат между редовете. Сякаш имат радар за това, което клиентът не казва. И точно там, в тези невидими сигнали, се крие ключът към успешната сделка. Когато водиш разговор с клиент, особено по телефона, ти нямаш лице, изражение, жестове. Нямаш очи, в които да видиш реакция. Имаш само глас. И именно за това гласът се превръща в карта. Джордан учи търговците си да чуват, когато клиентът е скептичен, макар да не го казва. Да усещат, когато има интерес, но не иска да го покаже. И обратното, когато говори уверено, но вътрешно се колебае. Това изисква внимание. Не просто да чакаш своя ред да говориш, а да присъстваш. Да си вътре в разговора с 100% от ума си. Той използва пример, който всеки може да разбере. Представи си, че си насреща. Срещу теб седи човек, който се усмихва, кимва, но не те гледа в очите. Казва, че е приятно, но краката му сочат към изхода. Интуитивно усещаш, че нещо не е наред. Същото е и по телефона. Само че там сигналите са по-фини. И трябва да ги търсиш активно. Например, ако клиентът изведнъж започне да отговаря с по-къси изречения, значи губиш вниманието му. Ако гласът му стане по-висок, може би се чувства притиснат. Ако се засмее сухо, това не е хумор. Това е прикрито съмнение. Всичко това ти дава информация. И задачата ти е да я използваш. Тук идва едно от най-важните умения – калибрирането. Това означава да усещаш на момента на къде върви разговорът и да коригираш курса. Джордан сравнява това с пилот на самолет. Той не лети по права линия. Постоянно прави малки корекции. Насам, натам, нагоре, надолу. Същото е и с продажбата. Ако клиентът реагира добре на определена тема, оставаш там по-дълго. Ако се отдръпва, сменяш подхода. Не настояваш със същото, надявайки се на чудо. Действаш гъвкаво. Това е разликата между посредствения и майстора. Една от любимите стратегии на Джордан в тези ситуации е използването на преоформяне. Например, ако клиентът каже: "Не мисля, че това е за мен", вместо да спориш, можеш да кажеш: "Разбирам напълно". Много хора се чувстват така в началото. Искам само да разбера. Какво точно те кара да се колебаеш? Ако знам, може би ще намерим нещо, което да ти е по-подходящо. Това изважда клиента от защитна позиция и го кани в диалог. А когато той говори, ти слушаш. Не за да му отговориш веднага, а за да го разбереш. И тук Джордан въвежда друго правило – златното правило на четенето. Той казва: никога не допускай, че знаеш какво мисли клиентът. Хората често грешат, защото действат на база предположения. Но ако наистина искаш да продадеш, трябва да искаш да разбереш. Има огромна разлика между това да продаваш на клиент и да продаваш с клиента. В първия случай го атакуваш. Във втория – играете в един отбор. Слушаш нуждите му, целите му, страховете му. И използваш тази информация, за да му предложиш най-доброто. Но как да получиш тази информация? Джордан използва система от стратегически въпроси. Не как сте или интересувате ли се от инвестиции, а въпроси, които отварят клиента. Например, ако можеше да подобриш едно нещо в сегашните си инвестиции, кое би било то? Или когато си избираш партньор в инвестициите, кое е най-важното за теб – стабилност, потенциал или обслужване? Такива въпроси не само събират данни, но и поставят клиента в състояние на сътрудничество. Той започва да мисли, да се изразява. И ти получаваш златна информация. Джордан казва нещо много важно. В началото на разговора клиентът не ти вярва. Това е нормално. Той е получил десетки обаждания. Слушал е лъжи, полуистини, нагли натрапници. Не те познава. И най-естествената му реакция е съмнение. Затова трябва да започнеш не с натиск, а с темпо, да влезеш меко, с уважение, с въпрос.
Да изглеждаш като човек, който няма нужда да го убеждава, а иска да му помогне. И най-вече да звучиш така, сякаш можеш да му помогнеш, защото си наистина добър в това, което правиш. Тук идва още една техника – огледалото. Когато клиентът каже нещо, можеш да повториш последните му думи с въпросителна интонация. Например, ако каже «Не мисля, че сега е подходящ момент», ти казваш «Не е подходящ момент». Това го кара да разшири мисълта си. Да обясни. А колкото повече говори, толкова повече ти научаваш. Това не е трик. Това е начин да изградиш мост. Защото най-лесно хората вярват на онези, които ги карат да се чувстват разбрани. Джордан казва, че клиентите често казват не защото не искат, а защото не са готови. Или не са разбрали. Или още не вярват. И ако слушаш внимателно, ще разбереш кога не всъщност значи помогни ми да повярвам. Но ако го чуеш и веднага тръгнеш да убеждаваш, губиш възможността. Вместо това спираш, задаваш въпрос. Изчакваш. Да, тишината може да е неудобна. Но в тишината понякога клиентът започва да мисли. А мисълта е врата към промяна. Най-добрите търговци, които Джордан обучава, не говорят много. Те слушат. Водят клиента с малко думи, с много въпроси и с пълно присъствие. Те не прекъсват. Не натискат. Те водят разговор, който звучи като консултация, не като продажба. И именно за това клиентите купуват. Защото усещат, че някой ги разбира, а не просто ги преследва. Има един красив момент в системата на Джордан, когато клиентът започне да се отваря, да говори с повече доверие, да пита обратно, да се интересува. Това е знак, че си на прав път. Тогава не бързаш с офертата. Още не. Използваш момента, за да задълбочиш връзката. Да потвърдиш, че разбираш нуждата. Да повториш с други думи това, което клиентът току-що е споделил. Това създава онова чувство, че си на неговата страна, че си отбор. А когато се стигне до предложението, вече не изглежда като натиск. Изглежда като логична следваща стъпка. И ето тук идва магията. Когато си слушал достатъчно добре, когато си разбрал човека от среща, ти можеш да формулираш предложението си така, че да звучи като отговор на това, което той сам е казал. Не просто «имам един продукт за теб». Ти спомена, че искаш нещо с по-нисък риск, но с потенциал за ръст. Точно заради това вярвам, че тази възможност е правилната за теб. Това вече не е продажба. Това е решение. И клиентът го усеща. Не като нещо, което му е натрапено, а като нещо, което е разбрал сам. Тази способност да слушаш, да внимаваш, да улавяш фини сигнали, тя е рядкост. Но е умение. И се изгражда. Джордан кара екипа си да записва разговорите си. Да ги слуша отново. Да следи къде е изпуснал сигнали. Къде е говорил прекалено. Къде е могъл да замълчи. Да, това е работа. Не става от раз. Но резултатите са огромни. Защото колкото повече чуваш клиента, толкова по-лесно го водиш. Не с сила, а с разбиране. И когато един клиент почувства, че е разбран, тогава се случва най-важното. Той започва да се доверява. А доверието е валута. Може би най-ценната в целия свят на бизнеса. Можеш да обещаваш чудеса. Можеш да имаш най-добрите думи. Но без доверие няма сделка. А доверието започва от слушането. Не от това, което казваш, а от това, което разбираш. И когато клиентът усети, че наистина го чуваш, тогава не само ще купи от теб, ще се върне отново и ще те препоръча. Глава 5. Умението да водиш. Как да управляваш енергията на разговора. Има един момент в продажбата, който повечето търговци пропускат. Не защото не го искат, а защото не го усещат. Това е моментът, в който клиентът се отпуска. Започва да се доверява. Започва да вярва, че може би ти си човекът, който ще му помогне. Но какво правят повечето продавачи в този миг? Започват да натискат, да затварят, да бързат. И точно в този момент нещо се чупи. Доверието се разпада. Защото клиентът усеща промяна в енергията. Губи чувството, че контролът е у него. И тогава се включва защитният механизъм. Съмнението. Стената. Не защото не иска, а защото не иска да бъде натиснат. Джордан Белфорд говори за нещо много фино, но изключително важно – енергията на разговора. Според него, всяка успешна продажба е като танц. Ти водиш, но не дърпаш. Насочваш, но не буташ. За да направиш това, трябва да разбираш ритъма. Да усещаш кога клиентът е отворен и кога трябва да му дадеш пространство. Кога да изостриш гласа си и кога да го омекотиш. Кога да си пряк и кога да оставиш въпросът да виси във въздуха. Това не е нещо, което се пише в скрипт. Това е изкуство. Но и това се учи. Една от тайните, които Джордан споделя, е как да контролираш разговора, без клиентът да усети, че го контролираш. Представи си, че си капитан на лодка. Водата е клиентът. Ако загребеш твърде силно, вълните ще се разбунтуват. Ако не гребеш изобщо, ще се носиш без посока. Но ако гребеш ритмично, уверено, но с мекота, лодката ще върви точно на където искаш. И клиентът ще мисли, че сам е избрал посоката. Това се прави с въпроси. Но не какви да е въпроси. Въпроси, които задават рамката на разговора, без да звучат като разпит.
Например, когато гледаш към бъдещето, как си представяш перфектната инвестиция за себе си? Това не е просто любопитство. Това е въпрос, който отваря визия. Кара клиента да мечтае, да си представи успех. И когато това стане, ти вече не си просто продавач. Ти си партньор в тази визия. Човекът, който може да го заведе там. Джордан подчертава още нещо. В разговора трябва да има прогресия. Да не стоиш на едно място. Всеки въпрос, всяка реплика, всяка пауза трябва да те води по-близо до момента, в който клиентът ще каже: това има смисъл. И тук идва техниката на подреждането. Ти водиш разговора така, че нещата да се случват в правилния ред. Първо, установяваш доверие. После, събираш информация. След това, изграждаш логика. И накрая подаваш офертата, но така, че тя да звучи като естествена следваща стъпка. Не като изненада, не като натиск, а като нещо, което клиентът очаква. Пример. След като си научил, че клиентът търси инвестиция с нисък риск, но добър доход и че е имал лош опит с банки, можеш да кажеш: разбирам, че стабилността е ключова за теб. И точно за това мисля, че това предложение ще ти пасне идеално. То съчетава сигурност с потенциал за ръст. Нека ти покажа защо това не звучи като продажба. Звучи като решение. Защото вече си влезнал в мисленето на клиента. И той усеща, че го разбираш. Енергията също се контролира чрез гласа. Джордан учи търговците си на техника, която нарича тонална гъвкавост. Това означава да сменяш темпото, височината и силата на гласа си в зависимост от това, което искаш да постигнеш. Когато искаш да създадеш авторитет, говориш по-бавно, с равен и твърд глас. Когато искаш да събудиш интерес, повдигаш гласа леко нагоре, с нотка ентусиазъм. Когато искаш да създадеш близост, гласът ти става по-тих, интимен, сякаш споделяш тайна. Това е като музика. И клиентът го чува, дори да не го осъзнава. Още един мощен инструмент е паузата. Повечето търговци се плашат от мълчанието. Но истината е, че точно в паузите се случват най-силните неща. Когато кажеш нещо важно и замълчиш, клиентът започва да мисли, да обработва, да усеща тежестта на думите ти. Ако не му дадеш тази пауза, натъпкваш ума му с твърде много думи и губиш въздействие. Джордан казва, след като кажеш цената, млъкни. Не обяснявай. Не се защитавай. Просто остави клиента да я усети. Това е момент на доверие. Ти му показваш, че вярваш достатъчно в това, което предлагаш, за да не го защитиш веднага. И тази тишина казва повече от всяко изречение. Воденето на разговора също включва умението да управляваш отклоненията. Клиентите често сменят темата. Питат за неща, които не са важни. Споделят истории, които ги отклоняват от пряката линия. Лошите продавачи тръгват след тях и губят фокус. Добрите ги изслушват, но после ги връщат. С уважение. С усмивка. Пример, разбирам, че имаш съмнение за пазара и ще го обсъдим. Но нека първо те запозная с тази възможност. Тя се движи в друга посока и мисля, че ще ти е интересна, така не се сблъскваш. А водиш. Още нещо, когато водиш, трябва да създаваш чувство за посока. Клиентът трябва да усеща, че знаеш на къде го водиш, че има крайна цел, че има начало, среда и край. Хората обичат сигурността, обичат да следват лидери. Но само ако тези лидери звучат уверено. Ако звучиш колебливо, клиентът започва да се пита, заслужава ли си да го слушам. И отговорът почти винаги ще бъде не. Джордан използва един термин, който много ясно описва това усещане – лепкав разговор. Това е разговор, в който клиентът остава залепен за теб. Не иска да затвори. Чака да чуе какво ще кажеш. Такъв разговор не се случва случайно. Той е резултат от ритъм, тон, въпроси, тишина и ясна посока. Той е воден, не ботан. Изграден, не натрапен. Когато един разговор е воден добре, клиентът сам започва да задава въпроси. Това е знак, че интересът се е родил, че доверието е започнало да расте. И тогава идва моментът да направиш предложението. Не с фанфари, не с театър, а спокойно, уверено, ясно. Джордан казва, направи предложението така, че да звучи като най-естественото нещо на света. Това е ключът. Ако офертата звучи като част от разговора, а не като атака, тя се приема много по-лесно. След предложението, пак тишина. Не се обясняваш. Не говориш за алтернативи. Просто чакаш. И после слушаш. Клиентът може да зададе въпрос. Може да се колебае. Може да каже не. И тогава ти не се паникьосваш. Не променяш офертата. Не отстъпваш. Питаш. Разбираш. Връщаш се на линията. И отново водиш. Това е цикълът. Няма драма. Няма страх. Само увереност и стратегия. Най-добрите търговци не говорят най-много. Те водят най-добре. С глас, с темпо, с намерение. Не бързат. Не се хвалят. Просто показват пътя. И клиентът върви с тях. Не защото е притиснат, а защото вярва, че ще стигне до нещо добро. До нещо, което има смисъл. И когато го постигнеш, когато клиентът каже да, не празнуваш бурно. Не пляскаш. Не ликуваш. Просто преминаваш към следващата стъпка. Потвърждаваш, изпращаш документи, обясняваш процеса.
Защото истинското водене не свършва с продажбата. То продължава. В обслужването. В доверието. В препоръките. И това е урокът на тази глава. В продажбите водиш не с думи, а с енергия. Не с натиск, а с посока. И не с трикове, а с разбиране. Ако научиш това, ще бъдеш повече от търговец. Ще бъдеш лидер, а хората винаги търсят някой, когото да следват. Глава 6. Скриптът. Твоята карта към ума на клиента. В света на продажбите има една дума, която често звучи скучно, технически, даже досадно: скрипт. Повечето хора си мислят, че скриптът е някакъв шаблон, еднакъв за всички, който убива индивидуалността. Прави те робот, някакъв автомат за изговаряне на реплики. И точно тук идва една от най-големите заблуди. Защото в ръцете на човек като Джордан Белфорд скриптът не е окови, а оръжие. Той не е списък с задължителни фрази. Той е карта. И ако искаш да стигнеш до целта, съгласие от клиента, тази карта ще те спаси от объркване, грешки и отклонения. Представи си следното. Седиш пред телефон, трябва да говориш с човек, когото никога не си виждал, не познаваш, и трябва да го убедиш да вложи пари. Без карта ти навлизаш в тъмна гора, сам, без компас. Можеш да се загубиш след 5 минути. Да кажеш нещо неуместно. Да пропуснеш ключова информация. Да се оплетеш. Но ако имаш скрипт, добре написан, структуриран и с ясна цел, ти не си вече просто говорещ човек. Ти си водач. Всяка дума ти служи. Всяка фраза отваря врата. Всеки въпрос е поставен там с причина. Когато Джордан започва да изгражда системата на пряката линия, той разбира, че не може да разчита на импровизация. Особено когато има екип от стотици млади момчета без опит. Те нямат интуицията на опитен продавач, нямат усета кога да кажат какво. Но с правилния скрипт в ръцете си, дори пълен новобранец може да звучи като професионалист. Стига да се придържа към структурата, да владее тона и да усеща къде е в разговора. Скриптът започва още от първото изречение. Това не е просто "Здравейте, обаждам се от". Това е моментът, в който трябва да хванеш вниманието. Имаш около 5 секунди. Ако клиентът усети, че си просто поредният глас, който ще го губи време, ще те прекъсне, ще затвори или по-лошо, ще те остави да говориш, но ще спре да слуша. А това е смъртта на продажбата. Затова първото изречение в скрипта трябва да е ударно. Кратко, уверено. Да казва кой си, защо се обаждаш и защо това, което ще кажеш, е важно. Джордан го нарича отваряща кука. Тя не продава. Тя отваря ухо. Ако клиентът чуе нещо различно, нещо уверено, нещо с ясна цел, той ще даде още няколко секунди. И тези секунди са злато. След това идва фазата на изграждане на доверие. Тук скриптът има за задача да създаде усещане за авторитет. Ти не казваш "аз съм най-добрият". Това звучи арогантно. Вместо това, с няколко добре подбрани изречения показваш, че си част от сериозна компания, че имаш опит и най-важното, че знаеш за какво говориш. В този момент тонът на гласа е всичко. Скриптът е структурата, но гласът е животът. Джордан учи хората си да казват тези изречения не като заучени реплики, а като истина, която носят със себе си. Ако звучиш като човек, който просто повтаря, губиш. Ако звучиш като човек, който вярва във всяка дума, печелиш. След това идва фазата на откриването, задаване на въпроси. Тук скриптът е като пътека. Въпросите не са случайни. Те са подредени така, че да водят клиента от объркване към яснота. От защита към отвореност. От "не знам дали ме интересува" до "кажи ми още малко". Въпросите трябва да са меки, но целенасочени. Да изкарват нуждите, болките, целите. И най-важното – да създадат усещането, че ти не искаш просто да продадеш, а да разбереш. Тук ставаш не търговец, а консултант. Скриптът ти помага да не се изгубиш, да не забравиш ключови теми, да не говориш твърде рано за офертата. Когато дойде моментът за представяне на продукта, скриптът отново ти служи. Не просто казваш какво предлагаш. Казваш защо това пасва точно на нуждите, които клиентът току-що е споделил. Това не е просто "имам продукт Х, който прави Y". Това е след като ми каза, че търсиш нещо стабилно, но с потенциал. Тази възможност прави точно това. Ето как това е ключов момент. Скриптът не е статичен. Той се адаптира към клиента. Въвежда го внимателно в предложението. Не натрапва. Съблазнява. С логика, тон и яснота. След това идва фазата на справяне с възражения. Тук скриптът е като броня. Защото повечето търговци се сриват, когато чуят "не". Те или се притесняват, или започват да спорят. Но ако си подготвен, ако си репетирал възможните възражения, ако имаш готови отговори, изречени с правилния тон, няма какво да те уплаши. Джордан вярва, че възраженията не са пречки. Те са възможности. Всеки "не" е врата, която чака да бъде отворена с правилния ключ. И този ключ често е един въпрос. Например, разбирам, че искаш да помислиш. Позволи ми да те попитам, какво точно би искал да обмислиш по-подробно? Така не спориш. Разплиташ. Скриптът също включва техника за затваряне. Това не е агресивно "да" или "не".
Това е въпрос, който предполага действие. Например, звучи ли ти това като нещо, с което би искал да започнем в малък мащаб, за да тестваш водата? Или, ако успея да включа това в портфейла ти още днес, би ли се чувствал комфортно да направим първа стъпка? Тези въпроси не звучат натрапчиво. Те дават избор, но и водят напред. И когато клиентът каже да, скриптът не свършва. Той преминава в фаза на поддържане на ентусиазма. Да, защото често се случва клиентът да се съгласи, но после, докато приключва разговорът, ентусиазмът да спадне. Скриптът съдържа думи, които да задържат позитивното усещане, да затвърдят доброто решение. Например, много се радвам, че ще работим заедно. Ще се погрижа лично всичко да мине гладко. И ако имаш въпроси, ще съм на разположение. Джордан учи хората си, че скриптът трябва да бъде научен до такава степен, че да звучи като част от теб. Не го четеш. Изживяваш го. Това е като актьор, който знае текста си, но всяко представление е живо, ново, с различна енергия. Така и търговецът казва същите думи, но с различно усещане, в зависимост от човека отсреща. Това не е лъжа. Това е майсторство. Това е уважение към клиента, да му дадеш най-доброто, дори ако това значи да го кажеш за 100-тен път с ентусиазъм, като за първи. Добрият скрипт не звучи като скрипт. Звучи като естествен разговор, който води към ясно решение. И когато го овладееш, ти вече не се притесняваш. Не импровизираш панически. Имаш структура. Имаш посока. Имаш думи, които работят. Това ти дава увереност. А увереността е всичко. Тя се чува. И когато клиентът я чуе, тогава започва да вярва. А когато вярва, тогава купува. Джордан казва, ако мислиш, че скриптът е пречка, значи никога не си имал добър скрипт. Истинският скрипт е като светлинен меч. В ръцете на неподготвен изглежда смешно. Но в ръцете на майстор е непобедим. И затова той настоява. Напиши си скрипта, изгради го внимателно, репетирай го, усети го. И тогава, когато дойде време за битка, не мислиш. Просто действаш. И печелиш. Глава 7. Емоцията продава, логиката оправдава. Тайният двигател на всяка сделка. Представи си, че говориш с клиент. Той е спокоен, любезен, дори леко заинтересован. Казва ти, че иска да чуе предложението. Ти започваш да обясняваш. Разказваш подробно. Даваш му всички факти, всички числа, всички логични доводи, защо тази инвестиция има смисъл. Завършваш речта си с гордо вдигната глава. И какво чуваш? Благодаря ви, ще помисля, познато ли е? Защото точно тук Джордан Белфорд иска да те хване за ръката и да ти каже: това не е провал на продукта, не е провал на логиката. Това е провал на емоцията. Истината е една. Хората купуват емоционално и после оправдават решението с логика. Повечето търговци правят обратното. Водят с логика. Изсипват графики, проценти, прогнози. И чак в края се опитват да добавят малко ентусиазъм. Но това е като да сложиш крема на тортата, след като вече си я изял. Прекалено късно. Емоцията трябва да бъде първа. Тя е запалката. Логиката е двигателят. Без запалка двигателят не пали. Джордан открива това не чрез книги, а чрез реални разговори. Години наред е чувал едни и същи думи от клиенти. Трябва да помисля, ще говоря с партньора си, ще се обадя утре. Но когато започва да експериментира с начина, по който представя предложенията си, нещо се променя. Вместо да започва с числа, започва с история. Вместо да говори за графики, говори за мечти. Вместо да започва с нашият фонд прави, започва с представи си, че. И тогава клиентите започват да казват да. Не веднага, но по-бързо. И с повече вълнение. Нека ти покажа как работи това. Представи си, че говориш с човек, който се колебае дали да инвестира. Вместо да му кажеш, нашата доходност е 12,4% годишно при сравнително ниска волатилност, му казваш, представи си, че след 6 месеца получаваш първата си печалба и тя е точно толкова, колкото преди си изкарвал за 3 месеца. Без да сменяш работата си, без да рискуваш всичко. Просто защото си направил една умна крачка днес. Как звучи това? Не като реклама, а като мечта. И човекът отсреща я вижда. И я усеща. В този момент си влязъл в сърцето му. Емоциите не се предават само с думи. Предават се с енергия. С тон. С темпо. С паузи. Ако разказваш дори най-вълнуващата история, но я изричаш като телефонен секретар, тя умира. Но ако гласът ти има живот, ако звучиш така, сякаш наистина вярваш в това, което казваш, тогава думите оживяват. Джордан тренира гласа си така, че да звучи като вълна. Да повдига, да улавя, да задържа, да пуска. Той казва, когато говоря с клиент, искам да усети какво казвам, не просто да го чуе, това е тънка разлика. Но е разликата между интерес и действие. И тук идва важният момент. След като си събудила емоцията, трябва да подадеш логиката. Клиентът трябва да има за какво да се хване. Емоцията го кара да иска. Логиката му позволява да се убеди, че това е умно решение. Тя е вътрешният му адвокат. И ако не му дадеш логика, ще се усъмни дори в най-хубавото усещане. Ще каже, звучи добре, но защо? И ако ти нямаш добър отговор, всичко рухва.
Затова добрата продажба върви така: емоция, логика, още малко емоция. Пример. Започваш с история. Клиент, който е направил добра сделка, усетил сигурност, променил живота си. След това даваш конкретика. Как работи продуктът, защо е стабилен, какви гаранции има, какъв е процесът. И след това отново затваряш с емоция. Как клиентът ще се почувства, когато види резултата, когато усети контрол върху парите си. Това е пътуване. От чувство към разум и обратно към чувство. И когато е направено добре, човекът отсреща не може да каже не. Не защото си го натиснал, а защото си събудил и ума, и сърцето му. Джордан използва техника, която нарича съблазняване с истина. Това означава, че не украсяваш, не лъжеш. Просто разказваш реални неща по начин, който ги прави вълнуващи. Например, да, инвестицията не е напълно безрискова. Но ако искаше нещо без никакъв риск, щеше да държиш парите под възглавницата. А това, което ти предлагам, е разумен риск с разумна награда. И ако не вярвах, че можеш да спечелиш, щях ли изобщо да ти го предлагам? Това звучи честно, човешки. И за това е силно. Още нещо, което Джордан подчертава. Клиентът не купува продукта. Купува себе си в бъдещето. Представата за по-добър живот. По-добро усещане. Повече сигурност. Повече свобода. Ако можеш да го накараш да си представи себе си щастлив, успял, доволен, тогава вече не е нужно да го убеждаваш. Той сам започва да търси начин да стигне до там. И ако ти си този, който му подава ръка, сделката става естествена. Но тук има и едно предупреждение. Не прекалявай с емоцията. Ако звучи като театър, ако прекалиш с хвалбите, ако обещаеш златни планини, ще загубиш доверието. Балансът е всичко. Говориш с пламък, но и с разум. Показваш възможност, но и реалност. Това е истинска продажба, не илюзия, а вдъхновена истина. Затова Джордан тренира хората си да влизат в емоционално състояние преди всеки разговор. Не можеш да вдъхновяваш, ако сам си празен. Не можеш да запалиш огън, ако в теб няма искра. Затова те слушат мотивационна музика, визуализират успех, влизат в роля. Това не е театър. Това е подготовка. Защото знаят, че клиентът ще усети първо тяхната енергия, а чак след това ще чуе думите им. И когато клиентът каже да, Джордан ги учи да запазят това усещане, да го засилят. Да кажат нещо като «Повярвай ми, направи правилния избор. Ще се погрижа всичко да върви гладко». Това създава емоционален завършек. И клиентът затваря разговора с усмивка, не със съмнение. А това е огромна разлика. Защото така той няма да се разубеди след половин час. Няма да се съмнява. Ще вярва, защото емоцията е още с него. Джордан често повтаря, че най-добрите му сделки са били онези, в които имало истинска човешка връзка. Не просто трансакция, а момент. Усет. Разговор между двама души, в който единият казва «Разбирам те», а другият отвръща «Искам да работим заедно». Това не можеш да го фалшифицираш. Трябва да го изградиш. С глас, с енергия, с честност. И с онази проста, но мощна формула събуди емоцията, подай логиката, върни се при емоцията. Защото истината е проста. Хората забравят какво си им казал, но никога не забравят как си ги накарал да се почувстват. Глава 8. Доверието. Как се печели ум, когато сърцето се колебае. В продажбите има една стена. Понякога е висока, понякога ниска. Понякога я виждаш още в началото, друг път се появява точно преди финала. Но винаги е там. Това е съмнението. Не в продукта, не в цената, а в теб. Клиентът може да хареса всичко, което си му казал, но ако не ти вярва, няма да купи. Не защото не иска, а защото не смее. Джордан Белфорд нарича това липса на доверие. И казва, че без доверие няма продажба. Може да има дълъг разговор, интерес, дори ентусиазъм, но не и сделка. Доверието не се дава. Печели се. И се печели бързо. Имаш секунди, не минути. Човекът отсреща ще те прецени още с първите думи. С гласа ти. С енергията. С увереността, която не крещиш, а носиш. Това е като при среща с нов човек. Усещаш веднага дали ти харесва. Дали можеш да му се довериш. Този първи импулс е почти винаги прав. Затова Джордан казва, ако не започнеш с правилната енергия, загубил си още преди да започнеш да продаваш. Но какво точно означава доверие в света на продажбите? Това не е просто «харесвам те». Това е комбинация от няколко усещания. Първо, клиентът трябва да повярва, че знаеш какво правиш. Второ, че наистина искаш да му помогнеш. Трето, че няма да го подведеш. Ако едно от тези усещания липсва, сделката увисва. Джордан го нарича триъгълник на доверието. Експертност, доброжелателност и надежност. Експертността се показва чрез гласа и речта. Не чрез дипломи, не чрез титли. Ако говориш с увереност, ясно, спокоен и целенасочен, клиентът усеща, че знаеш какво правиш. Дори без да разбира темата. В тона ти има сигурност. В думите ти – логика. Това му стига. Не трябва да му доказваш, че си гений. Трябва да му покажеш, че си човек, на когото може да се разчита. Доброжелателността идва от вниманието.
Когато слушаш, когато задаваш въпроси, когато се интересуваш от това, което казва, клиентът усеща, че не си там само заради комисионата. Че наистина се опитваш да намериш нещо, което ще му помогне. Това променя цялата енергия. От война в сътрудничество. От аз срещу теб в ние заедно. Джордан казва, че когато клиентът започне да говори с повече откровеност, с повече въпроси, значи вече си в неговия кръг на доверие. Надежността е последният, но най-труден елемент. Тя не идва само от думите. Идва от последователността. Ако си казал, че ще се обадиш в 5, звъниш в 5. Ако си обещал да изпратиш информация, изпращаш я веднага. Всеки малък жест, всяка точност, всяко изпълнено обещание изгражда усещането, че си човек на думата си. А това усещане струва злато. Не можеш да го купиш. Само да го спечелиш. Но най-интересното е, че клиентът не осъзнава съзнателно, че търси тези неща. Това не е списък, който си отбелязва в тетрадката. Това е усещане, което се случва подсъзнателно. Затова не можеш да го накараш да ти се довери чрез логика. Трябва да го накараш да го почувства. И тук идва гласът, енергията, темпото. Една от любимите техники на Джордан е да използва глас с леко понижена интонация, когато говори за сигурност и стабилност. Така клиентът усеща тежест. Усеща, че това, което се казва, е сериозно. Джордан също така учи търговците си да изглеждат заети, но не недостъпни. Това създава усещането, че си търсен човек, че хората те ценят, че времето ти има стойност. Пример. Когато клиент пита, може ли да поговорим в сряда, отговорът не трябва да е да, кога ти е удобно. Вместо това казваш, сряда е доста натоварена, но имам един прозорец в 11:40, ще работи ли за теб? Така показваш, че имаш график, че си професионалист, не свободен продавач, който чака клиенти като куче на веранда. Още нещо. Много търговци правят грешката да се преструват, че знаят всичко. Това е капан. Ако клиентът зададе въпрос, на който нямаш отговор, най-лошото, което можеш да направиш, е да се опиташ да измислиш нещо на място. Джордан учи. Ако не знаеш, кажи чудесен въпрос. Ще се върна с точен отговор след час. Това е честност. И тя се усеща. Всеки клиент би предпочел истината, отколкото гладка, но куха реплика. Доверието също се печели с истории. Истории за други клиенти, които са минали по същия път. Истории за себе си. Как си започнал, какво вярваш. Не разказваш биография. Разказваш моменти. Уроци. Успехи и провали. Това те прави човек. А хората се доверяват на хора, не на скриптове. Джордан често започва разговор с лична нотка. Преди години бях на твоята позиция и също ми беше трудно да се доверя на някого в този бизнес. Но видях с очите си как работи и сега искам да споделя това с теб. Друг много силен начин да създадеш доверие е чрез контролирана уязвимост. Това означава да признаеш, че не всичко е перфектно. Например, този продукт не е за всеки. Ако очакваш да удвоиш парите си за месец, това не е правилното място. Но ако търсиш стабилен и предвидим ръст, тук вече има за какво да говорим, това звучи честно. И клиентът си казва, този човек не се опитва да ми пробута нещо. Иска да ми помогне да реша правилно. В продажбите, колкото и добре да водиш разговора, винаги ще има момент, в който клиентът се поколебае, замълчи или зададе въпрос с нотка на съмнение. Това е най-важният момент. Тук печелиш или губиш. Джордан казва, не се защитавай. Не се опитвай да убедиш веднага. Задай въпрос. Пример, разбирам, нещо в офертата те кара да се колебаеш. Може ли да знам какво точно? Този въпрос е сила, защото показва, че не се страхуваш, че искаш да чуеш. И ако клиентът ти каже истината, тогава вече можеш да му отговориш точно. Не на догадки, а на реален страх. Но понякога клиентът не иска да говори директно. Казва, ще помисля, тук повечето търговци мълчат или питат, кога да се обадя. Грешка. Джордан предлага друго. Казваш, разбира се, и аз бих помислил, ако не съм сигурен. Но позволи ми да попитам, ако имаше нещо, което те притеснява, кое би било то. Това отваря разговор. Показва, че уважаваш, но искаш да помогнеш. Понякога, само с този въпрос, сделката се връща в живот. В края на всеки разговор, когато клиентът каже да, доверието трябва да бъде запечатано. Тогава казваш нещо, което затваря цикъла. Наистина се радвам, че взехме това решение заедно. Ще се уверя, че всичко върви гладко. Ако нещо възникне, имаш моя номер. Можеш да разчиташ, това не е просто финал. Това е подпис под усещането. Този човек стои зад думите си. Доверието не е нещо, което се изгражда веднъж. То се поддържа. След продажбата се обаждаш. Питаш как вървят нещата. Изпращаш кратко съобщение. Показваш, че си още там. Това е силата, която превръща клиент в дългосрочен партньор. В посланик. В човек, който ще те препоръча. Защото, както Джордан казва, можеш да бъдеш брилянтен търговец, да имаш най-добрия скрипт, най-добрия продукт. Но ако не те усещат като човек, на когото могат да се опрат, ще чуеш най-често 3 думи. Ще помисля още, а това е начинът на клиента да каже: не съм сигурен в теб. Глава 9. Затварянето.
Моментът, в който думите стават пари. Всяка добра продажба е като разказ. Има начало, в което печелиш вниманието. Има среда, в която изграждаш интерес и доверие. И има финал – затварянето. И точно както във всеки разказ, финалът е най-запомнящата се част. Ако той куца, всичко преди него губи стойност. Джордан Белфърт вярва, че можеш да направиш най-доброто представяне, да спечелиш симпатията, да обясниш продукта блестящо, но ако не знаеш как да затвориш, сделката се изплъзва между пръстите ти като пясък. Затварянето не е моментът, в който започваш да убеждаваш. То е резултат от всичко преди това. Ако си свършил работата си добре, клиентът вече е почти готов. Той просто чака последния тласък, последното потвърждение, че взема правилното решение. И тук се появява грешката на много продавачи. Те започват да говорят повече, да обясняват, да се оправдават. Но клиентът не иска още думи. Той иска сигурност. Иска да чуе гласът и да си каже: да, това е човекът, на когото мога да се доверя. Джордан казва, след като представиш предложението, млъкни, това е толкова просто и толкова трудно. Тишината плаши, но тя е сила. Ако говориш след предложението, клиентът ще си помисли, че не си сигурен. Ако мълчиш спокойно, ще си каже, че няма причина да се колебае. Твоята тишина е неговото разрешение да каже да. Има няколко типа затваряне. Едното е директно: готов ли си да започнем? Или можем ли да пристъпим към първата стъпка още сега? Това е просто, ясно, без излишни украшения. Действа добре, ако клиентът вече е дал достатъчно сигнали за интерес. Другият тип е предположителен. Нека кажем, че решаваш да го направиш. Какъв размер на инвестицията би бил удобен за теб? Сякаш приемаш, че сделката вече се е случила. Това е много силно, защото премества разговора от дали към как. Има и по-мек вариант, така нареченото тестово затваряне. Пример, звучи ли ти това като нещо, което си струва да пробваш в малък мащаб? Или как се чувстваш относно това, което чуваш досега? Това не иска отговор с действие, а проверява пулса. Тук често излизат скритите възражения. Клиентът може да каже: всичко е добре, но още се колебая за времето и точно това търсиш – реалната причина, която можеш да адресираш. Джордан учи нещо много важно. Никога не затваряй, ако още не си изградил достатъчно стойност. Стойността е усещането, че това, което предлагаш, струва повече от цената, която искаш. Ако стойността е 1000, а цената е 500, сделката е логична. Ако е обратното, дори и да е ефтино, клиентът няма да купи. И затова преди да затвориш, трябва да се увериш, че в ума на клиента стойността е кристално ясна, че разбира какво получава, че си представя ползата, че си казва: ако не го направя, може да съжалявам. Затова Джордан често преди затваряне използва едно кратко обобщение. Не повтаря всичко. Само най-силните неща. Пример, нека ти кажа накратко защо това има смисъл. Нисък риск, стабилен партньор, ясен план и всичко това с входна сума, която можеш да си позволиш. Наистина вярвам, че е правилната стъпка за теб. След това мълчи. Не пита, не натиска. Просто мълчи. И това мълчание често е по-силно от всяка реч. Затварянето също изисква енергия. Не можеш да звучиш уморен или колеблив. Гласът ти трябва да излъчва решителност, но и спокойствие. Ти не се нуждаеш от сделката. Искаш да я направиш, защото вярваш, че тя е правилна за клиента. Това е голяма разлика. Ако звучиш като човек, който моли, губиш. Ако звучиш като човек, който предлага ценност, печелиш. Клиентите усещат това. Дори през телефона. Понякога клиентът ще каже: да, но нека изчакаме няколко дни. В този момент много продавачи се отказват. Джордан не. Той използва техниката на мекото настояване. Пример, разбирам и честно казано, дори уважавайки времето ти, вярвам, че ще е по-добре да започнем сега. Знаеш защо? Защото ако чакаш, ще продължиш да се чудиш. Но ако направим първата стъпка още днес, ще започнеш да действаш. А действието е това, което променя нещата, това не е натиск. Това е логика, казана с грижа. Джордан винаги напомня: затварянето е връх, но не е сбогуване. След него идва обслужването, поддръжката, доверието. И за това никога не трябва да бъде театрално. Не трябва да е момент на триумф, а на сигурност. Когато клиентът каже да, твоят тон трябва да бъде ясен, топъл и спокоен. Пример, чудесно, ще се погрижа за всичко. Ще ти изпратя документите след 5 минути и ще съм с теб на всяка стъпка. Това е финалът, който клиентът помни. Ако чуе радост, но и стабилност, ще се чувства сигурен. Затварянето не винаги става веднага. Понякога трябва да повториш. Не с едни и същи думи, а с различен подход. Джордан създава скриптове с няколко варианта на затваряне. Ако първият не проработи, има втори. После трети. Всеки с различен ъгъл. Един – логичен. Друг – емоционален. Трети – практичен. Но всички водят към едно – да направят да лесно, логично, дори неизбежно. Това е изкуството – да преведеш клиента по път, на който той в крайна сметка сам иска да стигне.
Един от най-силните моменти при затваряне е когато клиентът зададе въпрос, свързан с какво следва. Пример, как точно се случва самата инвестиция. Това е покана. Това е негов начин да ти каже: искам, но ме увери още малко, в този момент не натискаш. Просто обясняваш спокойно, ясно. И завършваш с въпрос, който води към действие. Изглежда, че сме на една вълна. Да ти изпратя ли документите още днес? Или мога да ти резервирам място още сега? Пасва ли ти? И запомни, най-доброто затваряне е това, което изглежда като естествена част от разговора. Не като отделна сцена. Когато всичко е било подредено добре. Нужди, доверие, стойност. Тогава затварянето не е скок, а стъпка. И клиентът я прави сам. Ти просто му държиш вратата отворена. Глава 10. Съпротивата. Как да превърнеш не в нека го направим. Има един момент, който всеки, който някога е продавал нещо, познава до болка. Точно си завършил представенето. Усещаш, че си направил всичко както трябва. Гласът ти е бил уверен, логиката ясна, емоцията добре дозирана. И изведнъж отсреща чуваш, звучи интересно, но... И след това идва причината. Трябва да помисля, не съм сигурен, не е подходящото време. Това е съпротивата. И ако не знаеш какво да правиш с нея, тя ще смаже дори най-добрата ти оферта. Джордан Белфорд обича да казва, че съпротивата не е врагът. Тя е естествената реакция на човешки ум, когато бъде изправен пред решение, което изисква действие и носи риск. Хората се страхуват от промяна, дори когато искат промяна. Страхуват се от грешки, дори когато знаят, че без действие няма резултат. И затова съпротивата е напълно нормална. Проблемът не е, че я има. Проблемът е, че повечето търговци не знаят как да я управляват. Първата реакция при съпротива често е защита. Да започнеш да убеждаваш, да спориш, да се опитваш да победиш аргумента на клиента. Но това води до обратен ефект. Клиентът се затваря още повече. Вече не е диалог, а битка. А в битка няма победители, има само загубени сделки. Затова Джордан казва: когато чуеш възражение, не отговаряй. Питай. Въпросът е ключът към отключване на истинската причина зад съпротивата. Клиентът може да каже: не съм сигурен, че сега е правилният момент, вместо да казваш: сега е най-добрият момент, защото. Попитай какво точно те кара да се съмняваш в момента. Това отваря врата. Показва, че не си враг, че искаш да разбереш. И клиентът може да каже нещо конкретно: очаквам други разходи или преди имах лош опит. Това вече е нещо, с което можеш да работиш. Това е реален проблем, а не завуалирано не. Втората грешка при съпротивата е приемането и буквално. Джордан обяснява, че повечето възражения не са това, което изглеждат. Клиентът може да каже: трябва да говоря с жена ми, но това не винаги е истинската причина. Понякога това е просто начин да се отложи решението. Или начин да избегне конфронтация. Твоята задача е да разбереш дали това е реално възражение или прикрито «не съм сигурен». И отново не с агресия, а с въпрос. Например, разбира се, напълно те разбирам. Ако не беше нужно да говориш с никого, какво би било твоето решение? Ако каже: тогава би го направил, значи вече си почти там. Ако каже: все пак не съм сигурен, значи трябва да продължиш да работиш със съмнението. Има три основни типа съпротива: логическа, емоционална и психологическа. Логическата изглежда като: не разбирам напълно как работи това, не съм сигурен какво точно получавам. Тук ти трябва да се върнеш, да обясниш с по-прости думи, да дадеш пример, да нарисуваш картината отново, без да звучиш раздразнен. С търпение. С увереност. Емоционалната съпротива е по-дълбока. Тя идва от предишен лош опит, от страх, че ще се разочарова отново. Това е моментът, в който трябва да покажеш, че си различен, че не продаваш, а предлагаш решение. Историята е много силен инструмент тук. История за клиент, който е бил на същото място, колебаел се е, но е направил стъпката и сега е доволен. Историята не спори. Тя вдъхновява. Психологическата съпротива е най-коварната. Тя не е свързана с продукта, а с навика на клиента да казва не. Някои хора просто не обичат да вземат бързи решения. Или им е трудно да се доверят. Тук работи създаването на оскъдност. Показваш, че офертата не е вечна, че има лимит, че времето има значение. Без да плашиш. С такт. Пример: разбирам, че ти трябва време и искам да го имаш. Просто знай, че тази възможност може да не е налична след 3 дни. Само заради това ти го казвам, това създава усещане за движение. И хората се движат, когато времето притиска. Джордан учи хората си на стратегията: успокои, изясни, върни се. Когато клиентът каже не, първо го успокой: напълно те разбирам. И аз бих се колебал на твое място, после изясни: може ли да те попитам, кое точно те кара да се чувстваш несигурен? И после се върни към стойността. Всичко, което ти предлагам, има една цел – да ти даде стабилен и предвидим резултат. Затова вярвам, че е добро решение за теб, това е модел. И той работи. Но най-важното при съпротивата е да не я взимаш лично. Клиентът не те отхвърля. Отхвърля идеята, момента или страха си.
Ако започнеш да се чувстваш засегнат, започваш да звучиш различно. Губиш контрол. Затова Джордан казва: бъди професионалист. Реагирай със спокойствие. Продължавай да водиш, колкото по-уверено приемаш съпротивата, толкова повече клиентът ти вярва. И понякога точно този спокоен подход го кара да размисли. Има клиенти, които ще кажат не 3 пъти и на четвъртия ще кажат да. Не защото си ги убедил с думи, а защото си показал, че си стабилен, че не се разклащаш, че вярваш в това, което предлагаш. И тази вяра е заразна. Тя разтваря съмнение. Постепенно, но сигурно. Накрая Джордан казва нещо, което е хубаво да се запомни. Когато клиентът каже не, това не е финал. Това е началото на истинския разговор. Истинският разговор започва, когато свалиш маската на търговец и покажеш човека. Когато спреш да доказваш и започнеш да разбираш. Когато не гониш сделка, а подаваш ръка. И точно тогава, много често клиентът, който е бил най-резервиран, става най-лоялният. Защото е видял, че си стоял там, без да го натискаш, без да го изоставяш. Съпротивата се превръща в доверие. И това е, може би, най-ценната победа, която можеш да постигнеш в продажбите. Глава 11. Състоянието. Твоята вътрешна машина за влияние. Всички мислят, че продажбата започва, когато натиснеш бутона и започнеш да говориш. Джордан Белфорд казва: не, тя започва много по-рано. Тя започва в секундата, в която решиш кой ще бъдеш в този разговор. Защото можеш да имаш перфектния скрипт, да знаеш всички техники, да владееш гласа си, но ако влезеш в разговора с колебание, с умора, с страх, клиентът ще го усети. Дори да не го разбира съзнателно, ще го почувства и няма да ти се довери. Това е силата на вътрешното състояние. Начинът, по който се чувстваш в момента на продажбата, диктува всичко. Енергията на гласа, увереността в думите, скоростта на мисълта, реакциите при възражения. Това е твоят вътрешен софтуер. Ако той е бавен, объркан или заразен със страх, каквато и техника да ползваш, тя няма да сработи. Клиентите не купуват от уморени, плахи или напрегнати хора. Купуват от хора, които звучат и изглеждат така, сякаш знаят какво правят. И точно тук идва най-голямата тайна, която Джордан разкрива в книгата си. Можеш да избираш състоянието си. То не е нещо, което ти се случва. То е нещо, което създаваш. Всяка сутрин. Преди всеки разговор. Преди всяка сделка. Това не е мотивация. Това е навик. Дисциплина. Осъзнат контрол над себе си. И когато овладееш тази сила, вече не зависиш от обстоятелствата. Можеш да си уверен, когато си притиснат. Да си енергичен, когато си уморен. Да си спокоен, когато около теб има хаос. Това е майсторство. И като всяко майсторство, изисква практика. Джордан тренира хората си да започват деня не с обаждания, а с настройка. Те не грабват телефона веднага. Първо влизат в състояние. Това става чрез серия от действия, слушане на музика, визуализиране на успешни разговори, дълбоко дишане, изправена стойка, дори танц, ако трябва. Звучи глупаво, само докато не чуеш резултатите. Защото човек, който влиза в разговора с високо състояние, звучи по-силно, по-уверено, по-убедително. И клиентът казва да, не защото разбира всичко, а защото усеща всичко. Джордан нарича това основно състояние на върховен успех. Това не е някакво измислено вдъхновение. Това е конкретна комбинация от чувства, които трябва да присъстват от теб, когато продаваш. Сигурност, решимост, страст, ентусиазъм и най-вече абсолютна вяра, че това, което предлагаш, ще помогне на човека отсреща. Тази вяра не можеш да я фалшифицираш. Тя идва, когато наистина вярваш в продукта, в себе си и в процеса. Ако не вярваш в едно от трите, клиентът ще го усети. Но това състояние не е нещо магично. То е нещо, което се създава чрез повторение. Точно както тялото се тренира с упражнения, така и умът се тренира с навици. Всеки ден, всеки разговор. Затова Джордан настоява: създай си ритуал. Не оставяй състоянието си на случайността. Не чакай вдъхновение. Изгради го. Един от най-ефективните методи е визуализацията. Преди да започнеш работа, си представяш как звъниш на клиент, той те слуша, разбира, усмихва се, съгласява се. Виждаш как сделката се случва. Как всичко върви гладко. Този образ не е фантазия. Той програмира ума. Създава пътека в мозъка. И когато дойде истинският разговор, ти вече си минавал по този път. Мозъкът го разпознава. И ти действаш по-уверено, защото това вече ти е познато. Още нещо важно – състоянието се чува. То не се обяснява. То се усеща. Ако ти сам се съмняваш, ако вътрешно мислиш, да много убедя, това ще звучи. Ще се промъкне в интонацията, в паузите, в избора на думи. Затова Джордан казва: преди да опиташ да убедиш някого, убеди себе си. Ако сам не си убеден, не звъни. Влез първо в състояние, после в разговор. Има дни, в които всичко е срещу теб. Клиентите казват не. Сделките се бавят, натискът е голям. В такива моменти повечето хора губят контрол над състоянието си. Почват да звънят без вяра, без тонус. И така влизат в порочен кръг. Джордан учи на обратното.
Именно в тези моменти трябва да се върнеш в себе си. Да спреш, да си поемеш дъх, да си припомниш защо правиш това, да си пуснеш песента, която те вдига, да се изправиш, да говориш на себе си така, сякаш си свой треньор. Това не е мотивация. Това е отговорност. Към себе си и към успеха си. Нещо изключително важно, което Джордан споделя, е връзката между физиологията и състоянието. Тялото и умът не са отделни. Ако седиш свит, с наведени рамене, с отпусната челюст, дори и да повтаряш положителни мисли, няма да си във върхово състояние. Но ако се изправиш, ако гласът ти стане твърд, ако дишането ти се ускори, съзнанието започва да се настройва. Това е физиологично. Реално. Работи всеки път. Тялото е инструмент. Използвай го. Не чакай настроението да дойде отвътре. Започни с действието. Настроението ще последва. Едно от най-силните изречения в книгата е: никой не се ражда продавач. Но всеки може да стане такъв, ако овладее състоянието си. Това означава, че няма значение дали си естествено комуникативен, дали си интроверт, дали те е страх да говориш. Ако можеш да контролираш своето състояние, можеш да влияеш. Защото хората реагират не на това, кой си по паспорт, а на това, кой си в момента на разговора. Това е особено важно при възражение. Когато клиентът каже «не съм сигурен», твоето състояние ще определи как ще реагираш. Ако си в ниско състояние, ще се стреснеш, ще се оправдаеш, ще отстъпиш. Ако си във върхово състояние, ще се усмихнеш, ще го разбереш, ще зададеш въпрос. Ще водиш и ще върнеш разговора обратно. Не с сила, а с стабилност. Клиентът усеща тази стабилност и му става по-лесно да се довери. Състоянието е и заразително. Ако си позитивен, ентусиазиран, ясен, клиентът започва да се вдига към твоето ниво. Дори да е започнал деня си зле, гласът ти може да го вдигне. А когато човек се почувства по-добре, започва да взема по-смели решения. Затова толкова често се случва клиентът да каже: «Не знам какво стана, но просто почувствах, че трябва да го направя. Това не е магия. Това е твоето състояние, което го е повлякло». Но има и обратното. Ако ти си уморен, негативен, изнервен, клиентът ще се изтощи, дори и да не знае защо. Ще каже «не» и после ще се чуди защо се е отказал. Не защото не си добър, а защото си му предал съмнение. Джордан казва: твоята енергия е твоят продукт. Първо я продай, после всичко друго. И тук идва още нещо важно. Не използвай състоянието само в продажбите. То е за целия живот. Ако можеш да си силен, когато другите са слаби, ясен, когато другите се колебаят, позитивен, когато другите мрънкат, тогава ти ставаш магнит. Не само за клиенти, а за хора, за възможности, за успех. Защото светът винаги се движи към енергия. И ако ти си източник на енергия, ще привлечеш онова, което искаш. Затова Джордан учи: започни деня си със създаване на състояние. Не чакай клиентът да те вдъхнови. Не чакай да чуеш «да», за да се почувстваш добре. Почувствай се добре и тогава ще чуеш «да». Това е закон. Просто, но велик. И помни, ти не си глас на телефона. Ти си енергия, сила, вяра. И ако влезеш във всеки разговор като човек, който носи тези неща, ще се случват чудеса. Не защото си използвал някакъв магически скрипт, а защото си бил човек в правилното състояние. А когато си в правилното състояние, можеш да накараш другия човек да се довери, да реши, да действа. Глава 12. Системата на вълка. Как да създадеш богатство, доверие и смисъл чрез продажба. До тук минахме през всичко: гласа, скрипта, пряката линия, затварянето, доверието, съпротивата, състоянието. Но Джордан Белфорд казва нещо, което е по-голямо от всяка отделна техника. Ако не събереш всичко това в единна система, всичко ще се разпадне под натиск. Продажбите са динамична игра. Светът е шумен, клиентите са претоварени с информация, пазарът се движи бързо. Ако ти нямаш подреден начин на мислене, ще се загубиш в хаоса. И точно за това Джордан създава своя система – пряката линия. Но не просто като начин да продаваш, а като начин да живееш. В основата й стоят три основни принципа – влияние, контрол и стойност. Да можеш да влияеш означава да можеш да променяш решението на другия човек. Но не чрез манипулация, а чрез яснота, доверие и намерение. Да контролираш означава да водиш разговора. Да не се носиш по думите на клиента, а да го водиш с уважение, но и с посока. А да създаваш стойност. Това е големият смисъл. Да предложиш нещо, което наистина подобрява живота на човека отсреща. Това е ядрото на системата. И от него тръгват всички останали елементи. Гласът като инструмент на влияние. Скриптът като карта за контрол. Енергията като основа за доверие. Доверието като път към стойността. Всичко работи заедно, не по-отделно. Един добър продавач не е просто човек, който може да говори. Той е архитект на решение, психолог, стратег и най-вече водач. Джордан казва, че продавачите често правят една огромна грешка. Мислят само за следващата сделка. Искат да затворят. Искат да си вземат комисионата.
Искат клиента да каже да и в този бърз стремеж пропускат нещо много по-голямо – изграждането на връзка. Защото когато създадеш стойност, когато наистина помогнеш на клиента, той не само купува, той остава, препоръчва, връща се. И точно тук се ражда богатството. Не в единичните продажби, а в системния растеж. Пряката линия не е просто серия от стъпки. Тя е мислене. Философия. Начин да влезеш в разговор с усещането, че ти носиш решение. Че знаеш къде искаш да заведеш човека. И че го правиш с уважение. Има огромна разлика между това да затвориш някого и да го вдъхновиш да каже да. Първото е игра с натиск. Второто – игра на доверие. Това се вижда ясно в начина, по който Джордан учи на справяне с колебания. Той не казва избери едното или другото, той казва нека разберем кое те спира. Нека го разплетем заедно, това е продажбата на 21 век. Не е битка, не е война. Това е изкуство на водене. Уважително, смислено, вдъхновяващо. Още нещо, което се повтаря като нишка през цялата книга – личната отговорност. Джордан не обвинява клиента, пазара, правителството, световната икономика. Той казва, ако не продаваш, проблемът е в теб. Или не владееш системата, или не си в правилното състояние, или не си наясно с продукта си, това звучи рязко. Но е вярно, защото когато поемеш отговорност, взимаш контрол. А когато имаш контрол, можеш да променяш. И тук идва и големият урок. Пряката линия не е само за продажби. Тя е начин да влияеш във всяка сфера. В разговор с дете, с партньор, с шеф, с приятел. Когато се научиш да създаваш доверие, да водиш с яснота, да поддържаш състояние, да слушаш истински, ставаш силен комуникатор. А в света днес това е най-скъпата валута. Хората, които знаят как да влияят, не само печелят повече. Те живеят по-добре. Джордан признава, че животът му не винаги е бил примерен. Направил е грешки. Прекрачил е граници. Но именно за това неговата система е толкова ценна, защото е създадена от човек, който е видял и върха, и дъното. И въпреки всичко се е върнал, изградил е отново себе си. И сега споделя знанието не като учител, а като човек, който е минал по пътя. Последната част на системата е мащабирането. Как от един човек, една сделка, едно да стигнеш до компания, до екип, до организация, която продава като добре настроена машина. Тук Джордан говори за обучение, за дублиране, за изграждане на култура. Защото най-силната компания не е тази с най-добрия търговец, а тази, в която всеки може да продава. Всеки владее системата. Всеки знае какво прави. И всички говорят един език, езика на влияние, стойност и контрол. Той казва, че най-голямата сила на системата е нейната предсказуемост. Когато знаеш какво правиш, когато имаш структура, когато владееш техниките, не си зависим от късмет. Не чакаш добри дни. Създаваш ги. И това ти дава свобода. Финансова, емоционална, житейска. Свобода да избираш, да растеш, да мечтаеш. Но най-важният въпрос, който Джордан оставя за финала, е какъв човек избираш да бъдеш. Не само какъв продавач, а какъв лидер, какъв партньор, какъв родител, какъв пример. Защото влиянието не свършва с подписан договор. То продължава във всичко. В начина, по който говориш, по който слушаш, по който вдъхновяваш. Пряката линия е повече от система. Тя е огледало. И ако се вгледаш в нея, ще видиш себе си. Ще видиш къде си силен, къде се криеш, къде се оправдаваш. И ще разбереш, че успехът не е външен. Той е вътре. И ако го откриеш там, никой не може да ти го отнеме. Ако това, което чухте днес, ви беше полезно, харесайте видеото и се абонирайте за бизнес истории, за да не изпускате следващите вдъхновяващи аудиоразкази. И сега е ваш ред. Коя бизнес книга искате да преразкажем следващата? Напишете я долу в коментарите. Ние четем всичко. До следващия път. Останете гладни за знания и вдъхновени за действие.